Увеличен риск от пожари в горещото време. Часове след като беше погасен пожар в бургаския квартал Банево, край морето бяха извършени съвместни контролни проверки за предприетите мерки. Пожарът в бургаския квартал Банево унищожил около 600 декара борова гора и сухи триви. За първи път е бил проследен от три нови противопожарни кули в областта. Тези три кули са разположени. Едната е на територията на община Карнобат, другата е на територията на Свети Клас и имаме още една кула тук, изградена на територията на община Средец, местност Факия. Съоръженията, всяко от които е на стойност над 300 000 лева, с термално видеонаблюдение и добра видимост и нощем, а данните се изпращат в Център за наблюдение. Настроени са в момента на около 100 градуса, за да може да се избегват фалшивите сигнали. Реално температурата на един горски пожар е над 100-120 градуса. Ето го се виждате в реално време. Тук пожара е достигнал до 160 градуса. Това е от термокамерата. Страната ни разполага с общо 22 такива съоръжения, чието изграждане е стартирало от началото на 2017 година. Предстои да бъдат изградени още такива с финансиране по плана за възстановяване и устойчивост. Горските власти разполагат билото държавни и общински с 211 автомобила за първоначална реакция. Това представляват високопроходими автомобили 4x4, които са оборудвани с модули за гасение на пожари. Тези автомобили са изключително полезни за нас, защото позволяват първоначална реакция в рамките на няколко минути от откриването на горските пожари. Един горски пожар... Година загубите от пожари са едва 5300 декара. В основата на възникване на пожари е човешката грешка, като за санкции напомнят както от МВР, така и от горските дирекции. Глобите за рисково палене на огньове край горски площи са от 500 до 5000 лева.